Аз нямам 3D очила, как ще го гледам това клипче? Има само 2D да му гледаш. Купихте ли си очила? Не. Аз ще го купихте и ще го купихте. Ти ще ни изгубиш накрая. Не, не, аз телевизор си купа ви очила. Готвен са, ама това ти очила не са е за хубаво. Най-хубаво за 3D телевизор съм от себе.